И днес, 9 август 2023 година, Костадинка Стоянчева чу добро утро от своите колежки, но денят за нея е необикновен. Това знаеха и те: Таня Стаменова, Милена Иванова, Румяна Миланова и Лиляна Гаджева. И 40 години работен юбилей. Скъпа юбилярка, движеща сила на нашия малък, но сплотен колектив. Всички ние искрено те поздравяваме за твоя юбилеен, професионален рожден ден. Оценяваме, че винаги си готова да помагаш, да дадеш ценни съвети в работните ни дни и в личното си време. Ние те ценим като главен специалист и те обичаме като човек. Целият ни екип ти пожелава напред само светли събития. До теб само добри хора. Страхотно ежедневно настроение. Голяма производителност в работата и успех във всички начинания. Знаем какво ще кажеш. Благодаря ви. Дай да ви гушна и трите. Да си живе и здраве. Живе и здраве, да си коце. Да си живе и здраве. И да ние направите колкото моя знаеш. Дай Боже. Дай Боже на всички. Да, ден необикновен, защото това е 14 600-ният ден, в който Стоянчева прекрачва прага на своята община Тополовград. Влиза в кабинета си и започва работния ден. Жена по гражданско състояние, актове за раждане, за праг за смърт и основно работим по тях, като издаваме документите. И значи аз като започнах в 1983 година, в тази стая ми беше работното място. Отпреди беше деловодството, тук беше гралото и в последствие гралото остана само в тази стая и сега ето тук ми е работа. Този специален ден за своята служителка ни подмина и кметът на община Тополовград Божин Божинов. Намери време за поклон в забързаното ежедневие. 40 години не са малко, но са много. Ти имаш мегдан за още 40. Благодарим ти, че след 12 години беше с нас и преди това другите вече 28 отделно. Ето много. Името на екипа, заместник кметът и от мое име, искаме да те поздравим с 40 години. Това стаж, не едно и също представа. Да. Безпрекъсване. Съм развълнувана целия ми трудов стаж. Госпожа Стоянчева е живата локална база на община Тополовград, дори бих казал и национална, и така бих да кажа. Така беше важно. Да. Ние сме много благодарни, защото тя знае всичко от 40 години, кой къде се намира, за което сме и благодарни. Ден специален, както и преди 40 лета, кога точно на 9 август 1983 година Костадинка Стоянчева започва работа в общинска администрация Тополовград. Изказва своята благодарност към Мария Минчева, Стоянка Тодорова, Стоянка Стойчева, Нели Костадинова и Керанка Кукучева за търпението, отдадеността и любовта, с която я даряваха през първите й трудови години в общинска администрация Тополовград. С няколко думи е трудно да я опиша. Преди всичко внимателна, компетентна, няма какво да го коментираме. Внимателна, не налага мнение, има такт да намери времето, баланса, как да покаже, за да може и ние се учим една от друга. Ако няма такива колеги, просто няма как да се навлезе в работата. Както каза кмета, ние се шегуваме, разбира се, с нея, че тя е живата локална база на общината. По първо име, откъде е, що е, всичко се знае. Все пак това са 40 години стаж и това. Всички тези неща да ги знае, ги помни и се допитваме до нея, разбира се.
преди да видим базата, тя може да ни помогне.